Давам сигнал внимание и за 10 минути музиката е събрана. В този филм участват 85-годишният Пенчо Николаев Майсторен, свирил 52 години, учил на нотна грамотност 3 поколения изгревски музиканти. Здравко Иванов Борисов, първа флигорна магазинер в Наркопа, и неговият син Сашо Борисов, тромпетист в оркестъра на Варденската народна опера. Йордан Георгиев Стоянов, втора флигорна тракторист в АПК, и неговият син, военният оркестрант Валентин Георгиев. Милен Игнатов Младенов, тромпетист, домакин в АПК и секретар на комсомола. Чичо Чавдар Младенов Спасов, баритон пастир в АПК. Борислав Йорданов Борисов, баритон по професия електроженист. И неговият син Здравко Йорданов, военен оркестрант. Йордан Маринов Великов, бас, шофьор в АПК. Йордан Костадинов Георгиев, барабан, електроженист. Някогашният ремсов секретар Марин Давидов и, разбира се, неустаряващият комунист и музикант 80-годишният дядо Асен Ерославов. И още цялото село Изгрев, Плевенски окръг, живите, свикнали със своята музика като с насъщния хляб, и онези, които сега са в старите снимки, но целият им живот, борба, страдания и човешка радост са свързани с изгревската музика. Кой пръв запява в Изгрев възпламеняващия химн на световния пролетариат? Може би учителят Христо Гълъбов, създал в началото на века първата социал-демократическа група. Донася го далечният тътен на трите кървави войни, в които всяко трето изгревско семейство загубва своя син, баща и брат. Страшна мъка е разтърсила осиротялото село и му е потребно някакво чудо, за да се свести. И това чудо става изгревската музика, създадена в 1919 година от военният музикант Петър Великов, оцелял от страшната касапица. И трепва искрица живот в бедните селски къщи, и се люшват хора, и се вдигат сватби, защото така е било винаги. Надеждата за утрешния ден трябва да победи болката от вчерашния. А през 1926 Пенчо Николаев образува новата изгревска музика. Сега нямам инструменти. Бедни един път дори. По-бедни. Сега залойни са на работа. Всякой където може. Чирачи ли, чичули ли, дядови ли, бабин там събираме пари. Повиках един от старите музиканти, Петър Великов, да отиде да ни купи инструменти. Тогава имаше един магазин в Враца, магазин Мечка, имаше духови инструменти. Дадохме му парите, донесли ми човека и почнахме да свирим на слух. Карахме на слух. И аз викам,
Почнем да свирим и на хора, почнем да свирим и на сватби. И аз викам, момчета, на слух няма да я караме. Нотата си нота, слуха си слух. И след това решихме да се вземем учител, да не учи ноти. И започнахме. Годините на най-жесток терор, след трагичната 1925-та, изгревската духова музика свири червения марш. Скоро в цялата Никополска околия ще я знаят като червената музика. Ще я обичат и търсят, ще я гонят и арестуват. Ще разберат ли сега потомците дързостта на своите деди, тръгнали срещу помитащите вихри на едно безжалостно време? Една пожълтяла снимка е събрала завинаги музикантите комунисти. Най-добрият изгревски баритонист на всички времена Иван Великов, бъдещият ятак и концлагерист Стоян Вълчев, неуморният кларинетист Винчо Великов. На първия ред вляво е седнал Асен Ярославов, секретар на партийната организация от 1927 година. Трудно е да се каже кой е бил по-опасен за властта – партийният секретар или музикантът, защото червената музика се превръща в червения пропагандатор на партийната правда. Музиката запалва кръвта. Музиката призовава на тайни сбирки, където се четат забранени книги, повежда младите на трудови дни, помагат си един на друг в беднотията, съдят акации, правят тухли за новото читалище. С изгревската музика израстват и се закаляват цяло поколение комунисти и земеделци. През 1927 година бяхме поканени да свирим на един банкет в град Свищов. Ние се отзовахме на поканата. Обаче група другари искаха да изсвирим Интернационала. Ние изпълнихме това желание. Полицията научава, арестувани, тормозени ни глобиха 500 лева и ни освободиха. Спомням си една година. Пазарих сватба в селото Токладенци. В това време един адвокат, комунист Арсен Михайлов от град Павликени, идва да прави, да агитира за народни представители. Сега кмета ни заповяда да свирим хора, да му попречим. Обаче ние отказахме. Самият чурбаджия на сватбата и на него отказахме. В това време какво става? Ние ще изкараме един марш и да се разделим. Маршът се казваше бой под Левоя. Като да свидеме и угасиме ламбите. И той е разбрал, че ще са бим. И беше се скрил под масата. И когато запаля ламбата, събранието се състоя. Паметен ще остане 21 или 31 година. По поръчение на окръжния комитет на партията в село се проведе районна партийна конференция. Застава начало от израелската червена музика и колоната потегля за центъра на селото. Там беше определено да се единят трибуни. Трибуни, които говориха другарите от Стежерово, Пенко Данилов, Ангел Камберов и Одеската от Ордося. Управниците на селото съобщават до полицейския участък за този митинг. И
Пристигането с полицаите става стълкновение между тях. Арестуват тримане, между които бях и аз. На другия ден арестуват цялата музика и някои другари отговорни. Почна да ни карат с конна полиция до град Левин, пеш на 45 км. Там бяхме поставени в хилите на първи полицейски участък. Тормозени, бити и екзекутирани. Заведе се дело по закон за защита на държавата. Обаче ние нищо не казахме, нито някога издадохме. И по несъществени доказателства делото се анулира. Къде ли не сме ходили? По села, градове. Но 1929 година, 9 март, беше замръзнал Дунава. И ние се дигам целият състав и в Румъния, в Търново-Горели. Отидохме там в един български ресторант. Свирихме им, насъбраха се много хора. Те се съмниха, че сме били военен оркестър, преформени и взеха да ни подозират. Не сме се спирали ни зиме, ни лете. Израелската червена музика ходи в селата, стражерово, петокладенци, обнова, наравно с това разпространяваше и политическа агитация. Селото, Ново село, там живеят заможни хора, няма партийна организация. И решихме да направим митинг. Определени оратори бяха Тодор Булев от нашето село и Димитър Петков от село Обнова. Те говориха за тежкото икономическо положение на страната, за създаване на единен фронт и за създаване на партийна организация. Решиха да ни разтурят, да развалят митинга. Обаче ние си имаме помощници, наши другари около 40 човека и двама заменосци. Стана сбиване, сблъскване. И те бяха принудени да отстъпят и митинга продължи и завърши успешно и ние засвирихме работнически марш. Минават годините, а изгревската червена музика е несменяемият тръбач в похода на комунистите от Никополско околие. Между нейните възторжени маршове държи пламенни речи народният трибун Лазар Станев. След нея се раждат червени селски комуни. Озлобена властта ги разтуря, но пак гърмят маршовете. Радост и мъка бръздят челата на десетината неуморни музиканти. Не коленичили пред никого, те свирят на колене: "Ви жертва паднахте" край пресните гробове на свои другари, изтлели след полицейските побоища. А в Плевенския край вече кръстосват партизански чети. Градове и села усъмват в позиви. Иде времето, когато червената музика ще засвири червения марш, без арести и заплахи, свободно, завинаги. Ако можеше фашистката власт, щеше да унищожи всички ни.
Обаче се боеше, защото хората не обичаха. После измислиха друго. За да разтурят музиката, арестуван мен и бай Стоян Вълчев и ни интернират в концлагера Левоново, Световрач. Там ни закараха близо до гръцката граница. Копаяхме с кирки и лопати за насипване шосейния път, преминаване на германската армия за източния фронт. Такива като нас в лагера музиканти образуваха трудово-войнишка музика. И на една церемония, когато свирихме, съобщиха, че царя е починал. Ние с бай Стояна караха ни да свирим Шума и Марица. Ние с бай Стояна отказахме, че сме и се направихме на болни и отказахме да свирим. Бил е ден като днешния, слънчев и хубав. И пак бил тесен селският площад и тичали възбудено деца. Отшумял е онзи 9 септември, когато село Изгрев срещнало изгрева на жадуваната свобода и Асен Ерославов държал слова и свирил от радост до изнемога. Скоро след този ден е било, когато някой донесъл новината «Съветската армия иде». На това място бяхме, се събрали цялото село да посрещнем Червената армия. От Дилеца двама конника от главното шосе, което отиваше за Плевен, с голямата войскова част, за да съобщат, че минава Червената армия. Да свирихме червения марш и две девойки излязоха отпред да ги посрещнат по стария обичай с хляб и сол. После деца и жени ги окичиха с цветя. Един войник от съветската армия да свири с акордеон Косаджок. И ние ги послушахме, след това да свирихме ние българско хоро. Нашата духова музика в село със своята политическа дейност преди 9 септември 1944 година извоила своето име на червена музика. Под партийното ръководство тя изпълняваше своите задачи да поддържа духа на трудовите хора в селото, а в това число и в някои съседни селища. Особено
се изяви тя в дните по 9 септември, когато създаде настроението и бойната група, организирано взе властта на Отечествения фронт по 9 септември. С нея се създаде настроение и се изпратиха доброволци на фронта в Отечествената война. С нея се създаде настроение за преустройство на народното стопанство в селото, образуване, изграждането на трудово-кооперативното земеделско стопанство. Поддържаше високия политически дух по време на провеждане на изборите на Отечествения фронт. Включиха се нови, свежи сили, младежи, които любят духовата музика и тя продължава да изпълнява своето партийно поръчение да поддържа бодрия политически дух на трудовите хора в селото. От малък ме теглеше музиката. Първите ми учители бяха бай Асен и бай Пенчо. По-големите ми правиха инструменти от слънчогледови стъбла. Дойде после времето да хванем истински флигорник. Свира вече 45 години, а пекато ни да купи нови инструменти. От тук започна моя път като професионалист-музикант. Сърдечно благодаря на хората, които ме насочиха към музиката. Благодарение на тях завърших музикална гимназия, консерватория и в момента работя във Варненска народна опера. Затова с удоволствие, когато се върна, се включвам в културните мероприятия на селото. За пръв път посвирих в един пионерски лагер като тръбач. И оттам реших, че ще стана музикантен. Като се завърнах в село, с мен по музика се занимаваше бати Сашо. А след това в икономически техникум град Свищов свирих в духовата музика на училището. В армията бях сигналист. Сега съм най-младият музикантин в червената духова музика. Дано има и мене един ден да ме сменят. И ние със Здрав като малки ходихме след нашата музика и мечтаехме да станем тромпетисти. И станахме. Завършихме средно военно музикално училище маестро Георги Атанасов в София и сега в момента сме военни оркестранти. Когато ще дойдем на село, винаги с желание сме свирили в нашата музика. Кой не знае, че Павел Маринов е бил барабанчик в старата музика, червената музика. След това тежка болка ме нанеси, не мога да стана от легло. Сънувах през нощта, аз тича да стига музиката и не мога да я стигна. И на другия ден дойдоха стари приятели от дома. И аз поисках барабана и почнах да свирим.